И здравейте на всички! Вече сме обратно в България. Надявам се, че клиповете в Италия са ви се сторили доста интересни. И в момента това, което ще правим в днешния клип, буквално го решихме преди няма 20 минути. Понеже нямаш какво правим днеска цял ден. И преди малко предложих на един приятел да отидем до Асеновград. Миналата седмица бях на Белентаж и на връщане видях едно място, където скачаха едни хора. И много ми хареса това място. Обаче тия дни нямаше просто кога да отида и сега ми дойде идеята и предложих те, успяха да съгласят с мене. И в момента отиваме да ги събираме един по един. При малко заредих. Отиваме да ги събираме и днес ще направим едно така доста хубаво къпане. А затова вземете с нещо за хапкане и се насладите на този клип. И айде, къде това са компанията. Това е тук Алето. Але, покай са? Брат, ти показах. Ето са отзаде Гичето, Иванко. Я, Гиче, разкажи как историята, как тръгнаме за тук. Вземи камерата и си говори. Как да го разкажеш? Това е камерата, бе. Разкажи как тръгнаме за. Стояхме и Евгений ме пита имам ли работа и аз му казах зависи за какво, защото си мислех, че ще ме вика да бъркам бетон. Обаче ми предложи и аз се съгласих. Та така. Колко е часа? Не знам, чакай. 5:30. След обяд. Да, 5:30 след обяд. Евгений ме кара от другия края на България. Към другия край на България 50 км са тия. Завършим, това се става за такива работи. Сега отидем там малко да се покъпят, да падне кертъчи. Тук от много работа на село са изпотили малко и така. Та му пристигнахме. Ето тук е паркирана колата. Сега отиваме да видим дали ще има вода, защото ние не знаем. Сега спре се, брат, да няма вода. Брат, ще ревна. Да трябва да се връщаме. Така на празно. Ама то при малко видяхме едни момчета, че оттам идват, така че сигурно си има вода. Иначе това мястото е тук. Сега отиваме да търсим откъде са сили, защото ние не знаем. За първи път идваме тук. Значи при малко дойдохме, тък му загряхме малко да видим водата, да погледнем дъното дали навсякъде е дълбоко, за да не стане така, че като скочим да ударим дъното. И сега сме измислили някакви предизвикателства, които трябва да направим при големия скок от там горе. Значи първото е, трябва да стигнем от тук, чак до там до края. Второто сигурно ще бъде някакви тук трикчета, трябва да направим, примерно като салто, главичка, фонтанче, бомбичка и някое друго. И вече трето предизвикателство ще бъде да скочим там отгоре, като това е високо горе-долу 10 на метра. На мен рекорда ми е 6 или 7 метра, не съм много сигурен, от един кораб. И наистина е много интересно какво ще стане. Затова останете до края на видеото, за да видите големия скок. Сега е време да преплуваме, да направим първото предизвикателство. Айде! Някой да ни лапа! Някой да ни лапа! Момчета, аз съм бос, не знам за вас. И аз! Да стане казва някой да ми даде кака. Тук ако идвайте само с обувки, защото има много камъни и скали по-нагоре, ще ги покажем след малко. Е много опасно. Не са подхожни. Не как нас сега да сме боси. Еми, момчета! Първо предизвикателство изпълнено. Иначе това е мястото много добре. Сега часът е горе-долу около 7:30-8. Е така за следобедно време, като някакво се прави, е наистина много добре. Всичко тук е спокойно, допри малко имаше много хора там, но те се тръгнаха и време да отиваме към следващите предизвикателства. Продължихме малко по-напред, колко беше планираното и това е някакви бетонни блокчета. Едно бонус предизвикателство. Трябва да намерим място, което
да релаксираме малко, сега сме джакузи и аз мисля, че знам точно е перфектно място. Ей там точно, той като джакузи обаче, сега трябва да отидем да влезем. Айде, тук сме вече, айде. Релакс е готов. Сега какво трябва да прави, Гиче? Фонтан. Фонтанче, добре. Първо упражнение фонтанче. Сега, Гиче, какво трябва да правя? Гойчка. Гоечка? Да. Добре. Ама каква, индийска или? Да, Индийска без ръце? Да. Добре. Последно, какво да правя? Предно салто. Айде. Готово. Вече второто предизвикателство е готово. Сега отиваме да скачаме там горе. Обаче, ако идвате друг път, трябва да сте тук с поне обувки, защото има много гадни остри скали, по които трябва да ходите. И ако сте с чехли, както съм аз, не е много добра идея, защото много се хлъзга. Затова за следващия път, да знаете, само с обувки. Иначе вижте тук какъв рак има. Иначе тук става и за риба. Другия път вземе и по една въдичка. Ще ловим риба, а обаче, понеже сега дойдохме много късно и буквално нямаше време да вземем въдиците. И дойдохме само да се покъпим малко и да разучим мястото малко. Обаче със сигурност до края на лятото ще направим поне още един път тук. Ето и другата част е тук. Тук сме като в дерето. Е много спокойно. От тук се качвате нагоре. Пътечка си има. Мястото е наистина много добро. За първи път идвам тук. И историята е много забавна. Понеже с моята приятелка бяхме в Белентаж. И навръщане минахме през Бачково. Да хапнем по нещо и да се разходим малко. И аз исках много тогава някъде да влезна, да се скъпя в реката, обаче знам, че по принцип река Чая е много плитка и за къпане не става. И тъкмо вече стръгваме и видяха и тия момчета. Към момчета, това тук дълбоко ли е стара за къпане? Да, дълбоко е. Даже аз не знаех, че е толкова дълбоко, защото те са като скочих. Нямаше дъно. И вече от 5 дена постоянно мисля за това място. И викам си просто няма да не издържам. Идваме днеска. И ето ни сега. Тук сме на мястото. Тук фърляме чехлите. Скача се и тук. Ай, момчета! Готови ли сте? Айде! На 3! 1! 2! 3! Nigga, we made it. Hey, we made it. Nigga, we Айде! made it. Почваме! 10 метра начертани. И днес като за накрая на клипа искам да ви кажа едно. Понякога не трябва много да премисляме нещата, а просто трябва да скочим. А за това, благодаря, че гледате днескашния клип. Ако ви е харесал, може да го харесате и вие. И да се абонирате с камбанката за моя канал. И да очаквате бъдещ контент. Благодаря и бъдете здрави. Чао!